А ако искаш да търгуваш и си готов да плащаш абонаменти за групи всеки месец или пък да дадеш хиляди левове за курс от човек, който даже не е показвал какво търгува, това видео е за теб. Тази сутрин, както всяка друга, направих лайв анализ, в който казах точно и ясно какво очаквам от пазара, след което пратих и ясно зоната, от която чакам реакция. Реакцията стана и влязох в покупки. Оттам цената направи едно страхотно вдигане и съответно и всички, които търгуват с мен, направиха печалби. Също така реших да направя цялостен курс за начинаещи, в който има и неща и за напреднали. Показвам всяка една сделка, в която влизам, и всичко това е напълно безплатно. Тази сряда ще направя и цялостно лайв обучение, в което ще се опитам да предам целия опит, който имам, и ако мога да бъда от полза на хората, които гледат. Всичко това напълно безплатно. Влезте в линка от описанието и вижте за какво става въпрос. И преценете дали си заслужава изобщо да плащате на някой за нещо.